Госпожа Русимова, вие спечелихте награда тази вечер. Какво допринесе за тази награда? Ами на първо място със сигурност това е отдадеността и професионализма на нашите екипи, благодарение на които естествено нямаше как да постигнем такива високи резултати за поредна година. И съответно нашите партньори, които са до нас през цялото време и благодарение на които продължаваме да се развиваме и да растем нагоре. Вие сте един от спонсорите тази година на гала вечерята на игралната индустрия. Какво ви мотивира да направите това? За поредна година сме тук и това много ни радва. Ние считаме, че със сигурност нашата индустрия има нужда от такъв форум, който дава възможност да се събереме, да обсъдиме идеи, да обмениме опит и да покажем, че ние сме сплотени и можем да работим заедно. Така че със сигурност благодариме на организаторите за прекрасната организация. Надяваме се да продължи и за в бъдеще. С удоволствие ще ви подкрепим отново. Как измина 2025 през вашия поглед за вашата компания и какво може да очакваме, какви са целите ви за 26-та? Тази година беше изключително успешна за нас, не само от към постигнати резултати, чисто продуктово и технически успяхме да релизаме и да предоставим на нашите клиенти много нови продукти, както в онлайна. Това са игри с нови механики, интересни бонусни тулове, нови джакпотни системи, но и не само. И в най-новата ни вертикала, наземната вертикала, също успяхме да поженеме доста успехи. Радваме се също, че получихме и награда за дебют в това направление, което е изключително вдъхновяващо за нас и за всичките екипи, които са работили изключително усърдно за постигане на тези цели, така че продължаваме нагоре в същия дух. Как възприемате мотото, което е тази година заедно в Европа? Много е важно да сме заедно. Тази година в Европа имаше редица промени и регулаторни, и те продължават. Важно е да бъдем обединени, за да можем заедно да постигнем една добра регулаторна среда, в която да могат както да оперират производители, доставчици като нас, така и оператори, която да допринася за по-голямата сигурност, съответно и на играчите. Така че изключително в духа и в тона на събитията и на нещата, които са важни в момента, напълно подкрепяме това мото. Така че нашето участие тук е един такъв своеобразен принос. Какво може да пожелаете като цяло на бранша за следващата 2026? Аз бих разделила пожеланията на две, може би, на нашите партньори. Пожелаваме много нови успешни проекти заедно, които да изпълним заедно. На нашите конкуренти пожелаваме да продължават да ни мотивират все повече и повече, за да постигаме по-големи успехи и да надскачаме самите себе си. Добре, пожелавам ви и аз успех и една много успешна и развиваща 26-та година за вашата компания. Благодаря.